Сега ще ви представя двамата основни участници. Момчил Караджов, който е представител на инвеститора на проекта Varna Sky Alpha 1 Securities, който има дългогодишен опит в различни инвестиционни проекти в сферата на недвижимите имоти и индустрията. И архитект Георги Станишев, който пък е архитекта на проекта, има зад гърба си множество реализирани проекти, не само у нас, а и в различни европейски държави, и е освен това преподавател по теория на архитектурата в Университета за архитектура, строителство и геодезия. Давам думата на Момчил Караджов, за да отправи така първите си изречения към вас. Здравейте всички! Много се радвам, че уважихте тази наша пресконференция. Целта ни днес е да ви разкажем за проекта Varna Sky, който нашата компания Alpha 1 Securities реализира и възнамерява да завърши в следващите няколко години на територията на местност Тракта, град Варна. Alpha 1 Securities е инвестиционна компания, специално регистрирана за реализиране на средни и големи по мащаб проекти в сферата на недвижимите имоти в град Варна. И проекта, който е най-важен за нас и водеж в момента, е именно Varna Sky. Самия проект представлява един комплекс от еднофамилни жилищни сгради, изградени в ново урбанизирана територия, съгласно предвижданията на общия устройствен план на Варна. И сме предвидили в него изграждането на изцяло нова градска среда в територия, която по-настоящем е залесена преди около 50-ти години. Основните му предимства и особености са това, че напълно нова пътна и тротуарна мрежа се изгражда в района на Varna Sky. Предвидили сме изграждането на изцяло нова инженерингова инфраструктура, в това число канализационна, водопреносна мрежа, енергозахранване, газификация и всички необходими инфраструктурни обезпечителни системи, така щото Varna Sky да може да функционира в една висококачествена градска среда. Ново създадена, което за нас е и предимство и недостатък, разбира се, защото трудностите при освояването на една нова среда се съчетават с възможността да планираме на бял лист нещо, което е на много по-високо ниво от съществуващото в района като градско планиране и устойчива система. Комплексът ще бъде съставен от основно еднофамилни двоетажни жилищни сгради с модерен дизайн, разположени в индивидуални дворни места. Предвидили сме да завършим всички обекти, както интериорно, така и екстериорно, до ключ, напълно завършен вид. В това число и дворните места с ландшафтно озеленяване по индивидуални проекти и да се съобразим с предимствата и даденостите на района. Съгласно предвижданията на общия устройствен план на Варна, в територията на Коджатепе, където се развива проекта, има няколко обособени зони. Едната е за изграждане на жилищни сгради за курортно обитаване. Още една паркова зона, която предвижда изграждане на 25 декара нов парк за обитателите на района и зона за обществено обслужване, където ще могат да бъдат изградени всякакви обекти на общественото обслужване, като детски градини, магазини и подобни неща. Ние, разбира се, притежаваме част от зоната за
жилищно строителство и сме насочили нашите усилия да подпомогнем и община Варна, и околните територии при реализацията на тези три типа обекти, които са предвидени съгласно плана. Това, което искам да посоча още за проекта, че наистина няколко години от неразработването му, водили сме се от възможно най-високите стандарти при подготовка и реализация на проекти от среден мащаб, какъвто представлява. Имаме разбирането, че всичко, което правим, ще остане задълго и по основните компоненти на отговорното отношение към производството на проекти за недвижими имоти, като намаляване на въглеродния ни отпечатък, създаване на устойчива система за обитателите, както на нашия обект, така и на околните, са били основен приоритет при разработването. Всички процедури, законови изисквания и административни мерки при развитието на проекта сме спазвали до последната буква на закона, така че сме напълно спокойни да ви представим един качествено и добре изработен проект, който, надявам се, в следващите 2-3 години ще бъде нов стандарт за изграждането на подобни жилищни структури и образование в територията около Варна. Благодаря ви много за вниманието. Ще отговорим на всички ваши въпроси, която и сфера да са, с огромно удоволствие. И сега давам думата на архитект Станишев, който пък ще така каже няколко изречения за архитектурните особености на проекта. Здравейте пак. Нашата група, нашето бюро беше поканено за участие в проекта сравнително неотдавна, така че ние се качваме на конята, да се каже, в галоп, тъй като голяма работа вече е свършена по отношение на така инфраструктурното третиране и структуриране на територията. Но аз мога да кажа за тези намерения, които ще се вложат, ще се инжектират в двете основни сфери на проектиране, за което ние сме ангажирани. Едната от тях е изготвянето на мастер план, един вид фазирано предвиждане на развитие на цялата територия, в която се включват трите основни компонента: жилищно застрояване, зелена зона, вид на парка, за който се спомена, вече и зоната на обслужване, където се предвиждат редица търговски и социални обекти, включително и спортни обекти, с целта да обслужват прилежащите територии в следната част. За трябва да си има предвид, че в нашата задача стои не изграждането на затворен комплекс с дебели стени, някакси нещо като град в града, в който да няма проницаемост по отношение към основния контекст на това, на тази зона, на това предприятие, да се каже, а по-скоро балансиране на границата между град в града и една отвореност към цялата градска система. В този контекст, примерно, обществената зона и обслужването ще играят роля за съживяване на интересите към локалните райони, които са извън вече територията на Варна-Скай, докато вътре в рамките на жилищното застрояване нашата цел е не да посветим и тази задачата, която стои пред нас от инвеститора, не да направим една
дворен комплекс, кондоминиум, който да служи само за една прослойка от по-заможни варненци, пък и не само варненци, а да балансираме различни социални страти и техните интереси към жилищното застрояване в този район. Така може да се създаде един вид отпечатък от стратификацията на цялата варненска общност, да се каже, жителите, гражданите на Варна, в един микромащаб, пренесен в тази среда. Зависимо от този спектър, нали, на цели, предимно нашата задача и фокус, да се каже, е насочен, нашия фокус е насочен към създаването на доста уникална среда, която предполага и развитието на този мастерплан, която да теглите, да се каже, останалите райони на Варна в една посока към еволюция, развитие и към една по-добра среда за целия град. Както всеки един проект, по принцип, би трябвало да бъде предназначен, не просто да работи на парчета, да се каже, тук е една сграда, това е съответно парцела за нея, и изграждането само на конкретен обект, а всъщност да систематизира средовия подход, така че всъщност цялата агломерация обекти в рамките на територия да звучат като един организъм, който е вграден като орган в друг организъм, който е големия град Варна. Парка е особен интерес. Имайте предвид, че практически парка представлява като територия една трета от цялата територия, нали, на района, на терена, който обхваща мастерплана. Това говори за една определена щедрост към озеленяването, към зелената зона и към обитателите, разбира се, имайки предвид, че този парк ще се ползва и от останалите околни, както вече казах, райони, които са извън Варна Скай. Инвеститора ни предложи и ни помоли да организираме конкурс на тази тема, т.е. нашата задача там няма да бъде чисто проектантска, по-скоро ние ще разработим една програма, която ще бъде огласена от инвеститора, програма задание за разработване на паркова среда, тематичен парк с алеи, с детски площадки, съответно спортна зона и всичките компоненти на една подобна среда. Този парк ще има ландшафтен характер, т.е. по-близък до свободните територии на паркове, като Хайд парк, примерно, или с стихийна алейна мрежа, може да се каже. И той, целта му е да се включи органично като съставна част и да има такива коридори, зелените, да се каже, които пронизват цялата територия на жилищната част също така. Да, има много детайли, за които бих могъл да говоря, но предпочитам да ме насочите към онези русла и онези вектори, които най-много ми интересуват. Благодаря. Благодарим на Чил Караджо. Сега, колеги, може да отправите въпросите си. Молбата ми, ако така се получава при застъпване, да се изчака. Аз имам въпрос. Не знам, чувате ли ме? Аз ви чувам. Казвам се Йордан Фотев, съм репортер на BTV във Варна, кореспондент. Искам първо да започнем с това как всъщност се стига до момента, в който гора залесена да защитава от свачища и наводнения района, всъщност се изсича и кога, в кой момент е променен статута и в кадастъра, като е записана като вид, друг вид дърводобивна гора. Дали вие сте го направили това или как се е получило всъщност? Емилия, може би аз ще отговоря на въпроса на Йордан. Кой ще е този? Дай да видим. Ага. Чуваме ли се? Да, чуваме. Йордан, с няколко думи
по вашия въпрос. Значи, в последните няколко месеца доста неверни, даже злоумишлени твърдения по темата, която засягаш, бяха комуникирани. Отзад напред ще почнем да ти отговаряме, защото първо по закон за устройство на територията и по закон за горите, класификацията на горите е коренно различна. Друг вид дърводобивна гора е класификация по закон за устройство на територията и фигурира като такава в скиците, които издава кадастъра или поддържа като норма. Закон за горите има три вида гори. Защитни, специални и стопански. Никой никога не е променял статута на тази гора. Нито в единия масив с данни, нито в другия. Респективно, естествено е, че ние нямаме никакво участие в такива процеси. По отношение на това, че гората е защитна и предпазва от свлачища и наводнения, искам много ясно да ви дефинирам двата аспекта. Първо, наводнения и свлачища са два коренно различни процеса. Свлачище в района на Коджатепе и въобще в територията около него няма. Активно такова никога не е съществувало. Самия район на Варна се образувал в терциера, което е около 50 000 години назад. След свлачищен процес има служба по геозащита. Най-вероятно някои от вас са виждали и становището, което е издадено както на нас, така и на който се интересува, че на територията на Варна съществува един свлачищен циркус с размер около 12 000 декара, ако не ме лъжи паметта, който попадат и квартал Виница, и Свети Константин Елена, и Евсиноград, и цялата тази територия. И никога не е имало свлачищни процеси в тази територия. По същия начин можем да съвсем сигурно да твърдим, че тази гора никога не е изграждана, за да предпазва от свлачища. Тя не може и да изпълнява такива функции. По въпроса с наводненията, изключително интересно за мен беше да чуя всичките теории, заплахи и какво ли не, което се комуникира по темата. Ще ви кажа какво е нашето проучване по въпроса. 54-та година наистина в района е имало наводнение, в района на Виница, при което държавата е направила програма за борба с ерозията. Подчертавам ерозията, не свлачищни или други процеси. И са взети такива мероприятия по залесяване на определени територии, които са рискови. Обръщам ви внимание, че всички части на тази програма са включвали залесяване на дерета. Ние разполагаме с тази програма и никъде в нея няма залесяване на Коджатепе или на какъвто и да било друг ландшафтен елемент извън деретата в Франгенския масив. И за мен е абсолютна спекулация всичко, което се изговори по въпроса, че тази гора е създадена за да пази някого от наводнения. Повечето от вас имат представа от детайлите по физически закони. Може да си представите как един хълм, който има плато не повече от 1700 квадратни метра, би могъл да генерира каквито и да е водни потоци. Това, че гората през 71-ва година, т.е. 20 години след тази програма, е класифицирана като защитна, тя е факт наистина и е направено за да предпази хълма от ерозия на почвата при дъждове, тъй като преди това са били лузя на жителите на град Виница. Така че нито свлачище е имало, нито някакви порои е имало в района. Още по-малко тази гора е предвидена за предпазване от тях. За всичко това разполагаме с документи, винаги сме били отворени
и всеки, който се е интересувал, би могъл да ги получи и да се запознае с детайлите по темата. Добре, Надежда Сутрева, БНТ, казахте, че гората през 71-а е квалифицирана като защитна от ерозия. Тогава как ще гарантирате, че там няма да се породят ерозионни процеси? Все пак този пояс вече е нарушен. 4 декара от гората са изсечени. Вижте, може би професор Станишев ще може по-компетентно да отговори от мене, но ние като инвеститори знаем, че мероприятията по урбанизиране в пъти повече защитават територията и почвите от ерозия, тъй като там се провеждат много повече мерки с много по-сериозен ефект, отколкото залесяването с дървесен вид, какъвто е черния бор, който между другото и се оказва, че не добре вирее в нашите географски ширини и от много години не се е използвал още от пригорско-стопанските програми. Но може би Георги би могъл да каже нещо повече по темата. Аз все пак не съм специалиста, който може да ви даде детайли. Ами, аз също далеч не съм специалист в областта на дендрологията и предпазването на териториите от една или друга сфера на намеса на стихийни процеси в природата, но бих могъл да кажа накратко, че във всяка една територия преди започване, всъщност преди започване на проектирането се прави геоложко проучване и геоложки доклад. И този доклад практически дава възможностите за строителство на един или друг тип структури отгоре. Имайки предвид, че примерно при всяко едно наличие на особености, на нестабилност на почвата в дълбочина и така нататък, се парира с една или друга система от пилотно фундиране. Аз не съм сигурен дали тук ще се стигне до такова нещо, но искам да кажа просто с две думи. Теоретически няма възможност да се постигне свлачна ситуация при система на строителство, което е съобразено с геологията на терена. Доколкото на мен ми е известно, тъй като тази територия, този хълм, представлява един вид остров в една равнинна, относително равнинна зона с наклон към естествено крайбрежието на Черно море. Но самия факт, че тя е повишен такъв контингент, още от порядъка на 100 метра над общото ниво, говори за това, че вътре има твърдо ядро в рамките на този хълмова структура, която би трябвало да гарантира невалидността на една стабилна геология под застрояването. Що се отнася до повърхностния слой, той се укрепва по няколко начина и естествено, че всеки един проектант, най-вече инженерния състав, не толкова архитектурния, се занимава с укрепване на територията, ако се постигнат резултати от геоложките проучвания, които посочват подобен метод на защита на територията от свлачни или някакви други процеси. Имам още един въпрос уточняващ. Йордан Плотев съм. Обяснихте, че всъщност през 71-ва ми се казахте, че гората е станала защитна. Само, че от Държавното горско стопанство ни показаха документи, че всъщност гората е създадена по технически проект още през 50-те години. Всъщност тя с тази цел е създадена. Не, едва ли не да е създадена по друг начин или просто е така нещо да е залесено и през 70-те години да е станала защитна. Аз разполагам, Йордан, с техническия проект, той е над 100 страници и ви гарантирам, че в него няма нито едно мероприятие в района. Също така разполагам и с протокола от 71-а година, в който гората е преквалифицирана като защитна
И това е станало в една процедура по общо преквалифициране на всички горски насаждения в Варненска област. Така че нямам никакви възражения да ви изпратим, ако искате част от това, което касае проекта, за да се убедите лично. Не знам какво и как са ви отговорили от горско стопанство, но нашия източник на информация е един и същ. На нас са ни отговорили, ние сме отправили запитване, поискали сме в хода на проучванията всички тези документи и сме ги прочели от началото до края. Затова ви твърдя, че със сигурност тази гора 71-а година е преквалифицирана като защитна и никога не е била част от тази въпросна програма, която се е извършила в околия Сталин 54-та година. А тогава как се е появила според вас там гората, ако не е по този технически проект? Мога да ви кажа какво ми разказаха по-старите служители в агенцията, че в периода между 50-те, 60-те, 70-те години тези територии са били включени в състава на АПК, това са аграрно-промишлени комплекси, и териториите, които са били слабо продуктивни, са били залесявани, защото на мястото на този хълм дълги, може би стотици години, е имало лозя. Така че това е нещо, което не мога да подкрепя с документи, но са ми разказали хората, които по някакъв начин помнят какво се е случвало през годините. Ако може да ни кажете за стъпките, които сте извървели, за да... накратко, за да стигнете до момента, до този момент, с изсичането. И като цяло, колко е целият терен, който вие разполагате и колко още планирате да изсечете от кората? Значи, терена, по който по-настоящем е собственост и е влязал в активите на компанията, е около 20 дека. Перспективата на проекта е, може би, два пъти по толкова. Стъпките, които имате предвид, стъпките свързани с смяна на предназначението и изсичане на гората? Да, точно така. Ами, много набързо ще опитам да ги очертая, защото тя е наистина много дълга и многогодишна процедура. Значи, за да се смени предназначение да е една гора, първо е необходимо тя да е предвидена за урбанизиране в общите устройствени планове на населените места, респективно във Варна. Това се е случило между 2007 и 2012 година. Територията е предвидена за урбанизиране като единствената неурбанизирана в този район. След което следващото изискване за смяна на предназначението да има подробни устройствени планове, които с всичките съставни части, въздействие по околната среда, инженерингови предвиждания, трябва да указват, че са спазени процедурите и закона. Ние имаме подробен устройствен план за територията от 2016 година. Отваряме една скоба, не е направен даже по наша инициатива. Един от съседните имоти инициирал изготвянето му, приемането му и той включва, ако не ме лъжи паметта, 6 или 7 съседни имота, само два от които са наши. След като имаме наличен подробен устройствен план, се извършват едни дълги и тежки процедури в Министерството на земеделието, регионалното управление по горите, с което се оценява стойността на дървесината, нейното качество и съгласно предвижданията на, ако не ме лъжи паметта, член 73 от закона, се определят такси за смяната на това предназначение, които са в нашия закон български изключително рестриктивни. Ние сме заплатили за тази територия от 4 декара малко над 175 000 лева такси, именно които имах предвид, че са предвидени и само за нищо друго не могат да бъдат използвани, освен за нови насъждения на гори. След като сме платили тези такси, територията се смята за изключена от горския фонд,
Тя винаги е била в териториалния обхват на Варна, на Варна като регулация и оттам нататък придобила статута на нормален регулиран терен. Като ние в тази ситуация сме задължени да направим програма за изсичане на дървесината, която сме преценили да изсечем. Тя е също многопластова, има оценки от регионалната инспекция по опазване на околната среда, лицензирани лесничеи и ред такива няколко други институции. Направена е такава програма, реализирахме я под надзора на лицензираните лесничеи. Може би знаете, че ежедневно имаше и проверки за изпълнението от административния орган, който контролира това. И в крайна сметка, горе-долу, това е пътя, от който една горска територия се сменя предназначението в урбанизирана такава регулиран терен. Знаем, че в тези 4 декара планирате 8 еднофамилни къщи. Да. А колко като цяло планирате в останалите? Предполагам, че също това са ви намеренията и за останалите декари от тази гора. И как ще коментирате това, че главният архитект е отказал инвестиционните ви проекти за тези 8 къщи? Главният архитект не е отказал инвестиционните ни проекти за тези къщи. Ние сме подали заявление за идейната им фаза, не сме получили още официалния им отговор, но доколкото ми е известно, становището на главния архитект и на администрацията по този въпрос е, че искат да се изясни цялата тази ситуация и всички неща, които се изговориха по темата, което ние възнамеряваме да направим в рамките на следващите няколко седмици. По въпроса колко обекта ще има на територията, зависи, разбира се, от развитието на проекта и интереса му, но е до 50. Извинявайте, просто прекъсна връзката, ако може отново да повторите. От коя част? Последното изречение. Последното изречение е, че в годините очаквам, че между 40 и 50, 60, може би, обекта би имало в територията. Господин Караджов, Ирена Комитова, Premium Lifestyle. Как ще успокоите страховете на хората, които живеят в близост и които със сигурност са повлияни и така притеснени от свързването на казуса с почистването на гората, смяната на тази гора и го свързват с едно друго страшно събитие, което преди години се случи във Варна? Това е нещото, което искаме да чуем от вас. Ами вижте, аз до сега с няколко думи ви очертах какви са реалните опасности от наводнения, потоп и свлачищни процеси. За нас те са клонящи към нула. По причина, че първо ландшафтно, топографски територията, която се освоява, не би могла да генерира каквито и да е водни потоци, още по-малко да предизвиква потопи, наводнения, каквито бяха споменати от медиите и свързани с нашия проект. В същото време трябва да отбележа, че развитието на тази територия в годините е освоила много по-стръмни и много по-големи райони. И в нито един от тях подобни проблеми не е имало никога. Тези от нас, които познават по-добре Варна, знаят, че в района от квартал Чайка до след Свети Константин е един насечен терен с хълмове,
дерета и подобни структури, каквато представлява и ландшафта на Коджатепе, където е проектът на Варна Скай. Убеден съм, че няма никакви рискове за околните къщи обитатели и нещо повече, убеден съм, че средата, която ние ще създадем, напротив, ще има само ползи за всички тях. Моето лично впечатление и отношение е, че изключително злоумишлено се манипулира с страховете на хората и се правят манипулации с примери, които нямат нищо общо, за мен абсолютно нищо общо, с която е настоящо състояние във Варненска. Здравейте и от градът Мегия Груп, здравейте господин Караджов, професор Станишев и колеги. Ние вече като специализирана медия искали да зададем някакви въпроси, които са по-скоро свързани с мастер планирането и въобще структурирането на тази територия. Надяваме се, първо искаме да ви поздравим за желанието за пълна прозрачност и активна комуникация с всички заинтересовани страни, разбира се, с колегите, които следят пък обществените настроения. Но това, което пък от наша гледна точка ни се струва, че и искаме задължително да споделим отчутото до сега, е, че риска, който ще поемете, ако има проблеми с влачища и наводнение, е толкова голям, че той ще компрометира и цял проекта. И всъщност цената е много по-голяма за вас, т.е. вие сте най-заинтересовани това да не се случва. И сме убедени, че наистина укрепването на терените, за които става дума, просто няма как да не инвестирате в тях и няма как те да бъдат проблемни. Вече, разбира се, озеленяването е изключително важен момент, който подозирам, че имате много сериозни намерения на следващ етап. Това, което искаме да попитаме ние, как всъщност се процедира с структуриране мастерплана на професор Станишев, сподели, че територията е изследвана изключително прецизно и организацията на функциите са подчинени на иновативни концепции, вследствие на което нали, ще създадат територия, която е, как да се каже, нали, като малка оазисна зона. Да ни разкажете малко повече за концепцията на проекта, защото колегите виждаме, че са запознати, ние не толкова. И не знам, кажете кой да отговаря. Този въпрос, тази система от въпроси по-скоро, има няколко акцентиращи вниманието нали, ядра. Едно от които по-скоро нали, в посоката към инвеститора и съответно Момчил Караджов, другата в посока към проекта, който предстои да бъде направен, който е в процес на работа и сглобяване. От своя страна, аз мога да кажа няколко думи по проектната част. Както ви казах, целта на... вижте, значи, има редици територии в България, които са изоставени и оставените, да се каже, на само стихийно саморазвитие, ако мога така да кажа, което често завършва с деградация. Аз бих дал един пример, който е от София, тъй като софийския контекст ми е по-добре познат. В София има един парк, който се, нали, в рамките на общоприетите термини се нарича парка на свободата. Той има две части, горна част и долна част. Долната част представлява една реплика на някаква смесица амалгама между френско паркоустройство и английски ландшафтен парк. И там концентрацията на хора, които го ползват, е някъде три пъти по-висока, отколкото горната част на парка, където има една доста удивяваща, неугледна саморасла гора, която всъщност до сега никой не поддържа, никой не влага никакви усилия, за да я санира.
Ето тези две части на практика представляват в известен план бъдещето и миналото на една територия, каквато стои пред нас като територия, в която ние би трябвало да инжектираме наши усилия. Ние би трябвало да превърнем такъв стихийно обрасъл ядро, хълм, в култивирана ландшафтна зона, която да притежава свойствата на част от градския пейзаж и част от система, в която жилищното застрояване и обществените обслужващи комуникации, съответно, имат една балансирана и взаимосвързана система. По-скоро съществуват в една балансирана система помежду си. В социален план, ако говорим за самите типове застрояване, тук би трябвало да кажем, че ние балансираме между две ядра. Момчил Караджов спомена едното от типовете застрояване, което са еднофамилни къщи, но на другия полюс на тази система от жилищни единици, типологии, има и друг тип обекти, които са една структурна двутриетажна система от плътно застрояване, при което апартаментният тип ще преобладава. Естествено, съответно, големините на жилища в цялата тая територия ще варират в доста сериозен голям диапазон между 60-70 квадратни метра на жилище до 150-250 дори на там, в тази посока, където се намират индивидуалните къщи, индивидуалните жилища на отделни урегулирани поземлени имоти. Така че от една страна зелената система, която ще ядрото на което ще бъде парковата среда в рамките на този 25 декаров парк, и от друга страна проликването на тази зелена система с такива как да ги наречем, клинове, ако щете, зелени хуботи, които на практика се внедряват между и върху парцелите на отделните индивидуални жилища и между застрояването, т.е. ще създаде свързването между едната и другата система, между жилищната част и зелената система. В същия начин и обществената част, общественото обслужване ще бъде приобщено с една... Тоест, това, което бих искал да формулирам, е всъщност, че зелената система вместо ядрово присъствие като един отделен парк ще има... ще работи като по принципа на отделни пипала, които свързват отделните зони в една цялостна среда. И наистина тази среда ние се стремим да направим до голяма степен еталонна, т.е. тя да послужи за пример на развитие на подобни комплекси не само в региона на Варна, а в по-обширен контекст. Аз може би, колеги от City Media Group, ще използвам случая да допълня това, което каза архитект Станишчев. Повтарям се, може би, но ние сме напълно убедени, направили сме всички възможни проучвания относно рисковете от свлачищни процеси и подобни опасности в района. Убедени сме, че такива не съществуват. Предвидили сме всички нужни мерки при инвестиционното проектиране, така че да е съобразено с средата. И наистина не сме хора, които бихме рискували инвестициите си в зона, която по някакъв начин носи потенциален риск, както за сегашното им състояние, така и бъдещето. Нещо повече искам да ви кажа. В нашия проект се е обърнато много повече внимание, отколкото в който и да е друг район на Варна по тези въпроси. Като пример ви давам използването на водите и въобще регулирането им в комплекс. Всяка една от тези 8 къщи, които са като пилотна част на проекта, освен че
и ще бъде свързана към канализационната мрежа, която по-настоящем е стигнала само до квартал Виница. Ще разполага и с индивидуални пречиствателни станции, така че да може да рециклира отпадните води, те да бъдат повторно използвани и само излишъците от тях ще бъдат отвеждани, пак повтарям, в канализационната мрежа, а не по някакви други способи. Ред други неща сме предвидили, с които смятаме, че проектът е твърде, как да кажа, отговорно направен, като например за всяка една от къщите има предвидено електрозахранване за зарядни станции за електромобили. Бъдещето след 5-10 години на всички нас ще бъде в тази посока. Така че сме се опитали да предвидим не само настоящите, а и бъдещите в средносрочен план нужди, съобразявайки се изцяло с стандартите, които в Европа има, отколкото България по отношение на реализация на такива проекти. Нямаме съмнение, че е устойчив проекта и нямаме съмнение, че има някаква опасност от каквито и да било рискове за околните територии, свързани с реализирането. Здравейте! Да. Мариела Димитрова се казвам, Българско национално радио, Радио Варна. Първо за едно уточнение ще помоля, тъй като първоначално бяха обявени, че инвеститорът притежава 20 декара, перспективата на проекта е два пъти по толкова. Преди малко архитект Станишев каза, че залесяването, зелената част, която видите тук една трета, ще е 25 декара парк. Бихте ли дали точните съотношения на площта, която фактически ще бъде застроена реално? Да, много хубав въпрос. Благодаря, Мариела. Значи 25 декара парк, който е предвиден в района, като бъдещ градски парк, в крайна сметка ще стане собственост на общината и това е предвиждането и в закона. То не може да бъде друг и ще бъде за обществено ползване. Така че тези 25 декара градски парк няма да бъдат нито наша собственост, нито нечия друга към момента на реализацията му. Те могат да бъдат само обществена собственост. В случая е общинска. Това е част от компенсаторната програма, която вие сте поели като ангажмент. Прекъсна малко, съжалявам, Вичо. Бихте ли повторили? Това част от компенсаторната програма ли е с резултата? Не. Вашен ангажмент ли е да бъде реализиран? Компенсаторната програма касае горските територии, а парковата среда няма нищо общо. Нашият ангажимент е до толкова, че ние сме изразили нашата готовност пред общинската администрация да финансираме както конкурса, който спомена архитект Станишев, така и самото изграждане на парка, като така най-същественият инвеститор в района. Така че нашия ангажимент ще се заключава в тези два аспекта. А иначе собственик на парка, по-настоящем той е частна собственост, даже не наша собственост, а ще бъде общината и единственото му бъдеще, след като е отреден за парк и зелена зона, е това. Бихте ли показали карта, на която да видим как е разположена тази една трета зелена територия спрямо застроената площ? Защото казвате, че тя ще бъде достъпна като обществен парк. Ами, няма да мога да ви черна в момента материали, но мога да ви напиша имейла си в чата и всеки от вас, който има нужда от някакви материали и документи, да, бих ви изпратил с удоволствие. Включая и извадки от мен. Ако позволите още един последен въпрос от мен. На фона на тази добре подготвена документация, с която ме запознавате днес, ще потърсите ли контакт с хората, които вече два месеца излизат на протести, срещу инвестицията, която вече беше започната? И защо точно днес, точно сега давате тази пресконференция? Ами,
Надявам се да мога да ви дам верния отговор на този въпрос. За мен е организаторите и, как да кажем, ядрото на тези протести в една съществена част използваха така или иначе чувствителната тема за околната среда, бетонирането на Черноморието ни и всички тези неща, които аз също не харесвам и общо взето съм против тях, за да канализират едно недоволство и да насъдят страхове за обстоятелства и неща, които не съществуват. Вярвам, че всички вие, ако обективно погледнете и рационално на това, което ви представяме и бихме ви представили, ще стигнете до същите изводи, защото няма нито едно от нещата, които се твърдят, което да е вярно. Какви са целите и как да кажа, подбудите на целият този процес? Аз не искам да гадая, но е факт, че в тази предизборна обстановка беше използван нашия проект и въобще чувствителната тема с изсичане на дървесината за съвсем други цели. И се изказаха огромно количество неверни твърдения, да не кажа откровени лъжи. Здравейте, аз съм Лица Симеонова от българската редакция на Радио Свободна Европа. Това, което бих искала да ви попитаме, на първо място да уточните отново, защото аз не разбрах добре, към колко точно имота и с каква обща площ вие имате инвестиционни намерения в този район. И другото нещо, което бих искала, е да върна към въпроса на колегите от по-рано за засаждането всъщност на тази гора, защото аз получих отговори от Изпълнителната агенция по горите, официални отговори, в които се посочва, че тази гора е създадена по технически проект за борба с ерозията, като функционалното й предназначение не е променено в годините. В тази връзка ще ви помоля да изпратите тези документи, за които споменахте по-рано, за да може да се запознаем и ние с тях, защото това е информацията, която имаме. Има на чата вече моя имейл, тъй като не разполагам с вашия. Адмирирам всеки, който има нужда от която и да е част от тези документи, ще ви бъдат предоставени. Ние имаме като цяло такава бизнес практика да сме напълно отворени и към партньори, и към общественост. Така че няма нещо, което да не сме готови да споделим с вас. По отношение това, което казвате, че имате официално уведомление, няма как да е точно прочетено, така да го кажа, това също се запознах с голяма част от преписките по въпроса. Проектът е наличен, той съществува в архивите, пак ви казвам, ние разполагаме с него и вие съвсем кристално ясно ще може да се уверите какво включва този проект. Също така ще ви изпратим и протокола в 71-а година, с която е приобщена към тази категоризация въпросната територия. Понеже няколко колеги попитаха да се включа и аз, колко ще е голям целият проект? И ще можем ли да изпратим визуализации, да покажем докъде е стигнал в момента процеса на проектиране? Колко ще е голям, живота ще покаже, защото в крайна сметка това е проект за реализация на недвижими имоти. Динамична е обстановката, но нашите очаквания, аз го казвам за втори път, че максималното усвояване, което можем да направим на тази територия, от порядъка на около 40 декара, с които ние разполагаме или имаме контрол върху тях. Но в специализираното дружество за реализацията му към днескашния ден има територия от 20 декара, която е обект на конкретна разработка. Дали се чуваме и дали това беше достатъчен отговор, Елена?
Колеги, още въпроси имате ли? Здравейте, Свилена Велчева съм, ековарна.info. Искам да попитам... Здравейте. Искам да ви върна към настоящото положение, тези малко над 4 декара горски масив, които са изсечени. Бихте ли посочили точно с какъв документ, с какво разрешително и чий подпис стои под този документ се е реализирало изсичането на гората? И вторият ми въпрос е, казахте, че изключително умишлено се манипулира със страховете на хората. Кой според вас конкретно стои зад тези манипулации? Вижте, вие задавате два въпроса, ще опитам и на два отговоря максимално точно. Отзад напред не мога да гадая кой стои. Но аз лично видях няколко политически партии, които твърде повърхностно, но така, използваха тези, пак казвам, естествени, мои също, нагласи на хората към опазване на околната среда, особено в дивата и част, каквато между другото нашия проект не представлява. Така че кой и защо, да, знам няколко физически лица, които са били най-активни при организирането на тези протести, но не бих се ангажирал и не ни е работа, ние не сме разследващи органи, за да знам какви точно са им подбудите. Което ми напомня нещо много важно. Жалбата, която е постъпила от група граждани, свързано с сичането, се разглежда от компетентните органи, респективно прокуратурата, доколкото ми е известно. Ние бяхме поканени да предоставим документите, с които разполагаме, и аз искрено се надявам, че няма да в много така дълъг срок ще има някакво произнасяне от орган, който би могъл независимо и правно компетентно да отговори на тези въпроси, защото давам си сметка, че в очите на хората ни можем да изглеждаме и пристрастни. Така че по тези въпроси, за хубаво или за лошо, съвсем скоро се надявам да има отговори вече от компетентни институции, за да се спре спекулацията по темата. А по отношение на първия въпрос, кой точно е подписал, процедурата е доста сложна, не ми е известно и не си спомням кой точно и какви подписи е слагал, но ви казвам пак какъв е процес. Изготвят се програми, те се съгласуват и утвърждават от регионалната инспекция по горите, издават се позволителни за сеч при непрекъснатото присъствие на лицензирани лесничеи, маркират се всички дървета, които се отсичат и се изнасят. И въобще, без да съм специалист, бях свидетел, че е доста рестриктивен закон в това отношение, въпреки че като гражданин ми е известно, че много спекулации се случват и злоупотреби в горските територии, но специално в този случай беше изключително така добре надзираван и законосъобразно проверен целият процес. Разполагаме и с всички документи по отношение на сечта, така че който от вас се интересува, да ми напише мейл, ще го изпратим. Дали беше достатъчно силена това, което изложих, за да ви отговоря на въпроса, или нещо пропусна? Да, благодаря ви. Здравейте. Красимир Стефанов, Морето.нет. Споменахте, че дружеството разполага с 20 или 40 декара територия в Лима. Въпросът ми е дали цялата територия е горска и предвид така, че останам с впечатление, че
целият проект ще бъде доста зелен, каква част от тази територия всъщност ще остане зелени площи? Здравей, Красимир. Дружеството по настоящем в активите си има включени 20 000 квадратни. Около. Това са различен на брой парцели. Какво количество ще остане зелено, мога да ви кажа следното. Значи, предвижданията на района, за района като план са озеленяване минус минимум 50% и плътност на застрояване 30% и кинт, което е коефициента на застрояване, единица. Тоест във всеки един терен, който е 1000 квадратни метра, плана, общия устройствени подробно на устройствените планове позволява да се построят 1000 квадратни метра сграда на до 3 етажа. Това, което ние сме направили, е, че сме редуцирали на половина разрешението, което има плана, и използваме само 50, даже под 50% от тези показатели за застрояване. Респективно, ако трябва в числа да говорим, значи на всеки декар минимум половината ще бъдат зелени площи и максимум 30% ще бъде застрояването, в нашия случай доста по-малко. Благодаря. Всъщност цялата площ ли към момента се води горска територия от тези 20 декара или? Да. Цялата площ се води горска територия. Боряна, вероятно има някакъв въпрос, но не те чуваме, Боряна. Сега чува ли се? Ми, слабо. Така, чува ли се? Много слабо. Не те чуваме почти изобщо. Може би да си напиша въпрос. Ами, който така, пак ми. По-добре ли? Много по-добре, да. Да, аз се извинявам, нова съм за темата, така че се извинявам на колегите, ако питам нещо, което е ясно на другите, но не можах да разбера как точно стои въпросът със собствеността на земята, защото господин Караджов говори, че имат 20 декара, контролират 40 и като имате 20 декара, защо правите мастер план за тази голяма територия? Ако може това да ми обясните, кога сте купили? Това ли е въпросът? Или, моля? Това ли е въпросът, казвам, да ви отговоря? Ами, вижте, първо за статута на територията, тази гора и тази територия винаги е била частна собственост, която е реституирана около 2000-та година на бившите собственици. Това никога не е било Държавен горски фонд или нещо подобно. Дружеството притежава 20 декара, което само по себе си не е никак малък обем територия, която трябва да се усвои за проект за недвижими имоти. И тъй като ние имаме интерес към района от, може би, повече от 15 години вече, в зависимост от развитието му бихме могли да мобилизираме и допълнителни територии, но пак ви казвам, това не е на дневен ред за нас в момента. А по отношение на мастерплана, Георги много по-добре би могъл да обясни това, но нас ни интересува не само нашите терени, а и въздействието върху околните. И затова той включва бъдещия парк и някои от зоните, които са предвидени в плана за обществено обслужване, тъй като не искаме да видим и да създадем връзки и функции между територията, която притежаваме по-настоящем и отредена за строителство, и тези, които са обществени. И сме представили пред администрацията нашето желание тези предварителни разработки, това да бъдат финансирани от наша страна, тъй като
общественото финансиране на подобни задълбочени проучвания общо взето липса в България. Аз ще допълна две фрази по отношение на изискванията към мастер планиране. Практически една територия не може да бъде изрязана от околния контекст и сложена на масата като самостоятелен обект, безотносително на свързаността и към общия контекст на града, неговите комуникации, инфраструктурни системи, социални, ако щете, отношения и така нататък. В този смисъл, мастер планирането винаги включва една периферна територия, която е свързваща и която дава възможност за интерференция между мастер плана на конкретното ядро, т.е. практически територията, която е зададена, и общия контекст на градското устройство с неговите всички тези компоненти, зелени зони и така нататък. Именно в тая посока трябва да се мисли, че всъщност мастер планирането е част от градски организъм и доста по-екстензивно включва едно 60 декара на практика като цяло, при положение, че ядрото на тази територия, в която към нас заданието е включва не само собствеността на инвеститора, както стана ясно, но и онези територии, които са частни, но които ще придобият общинска стойност и общинска значимост, когато се превърнат в паркова зона. По тази логика, аз повтарям пак, че трите компонента, понеже вие казахте, че се включите малко по-късно, че самия проект на мастерплан ниво включва не само териториите на дружеството Alpha Securities, но и територии, които са извън този обхват и които включват обаче органически присъщи свързани зони към тази жилищна територия, която е ядровата. Тези зони са озеленяването, т.е. парковата среда в размер на 25 декара и зоната за обществено обслужване, където ще бъдат концентрирани обслужването от гледна точка на търговия, съответно отдих, спорт и така нататък, която е от порядъка на 10-12 декара, доколкото ни е известно. Да. Благодаря. Още един въпрос от мен, Мариела Димитрова, съм радио Варна, към господин Караджов. Казвате, че 15 години имате инвестиционен интерес точно към тази територия, която макар и частна гора сама по себе си. Чисто като инвеститор ми отговорете, защо точно този терен, защо някой съседен, който да кажем е чист и няма нужда да го разчиствате, вместо да използвате тази вече готова и отгледана дългогодишна гора, точно този терен? Хубавия въпрос е, аз ще ви отговоря както и до сега напълно открито и откровено. Значи, тази територия поради статута си и поради процесите на реституция за гората, която се е забавила много, представлява едно от малкото места край Варна, където има комасирани площи, в които може да се проведе нормално градско планиране, а не на парче да се пришиват две сгради до пет други и наоколо да има едно хаотично застрояване, всеки според представите на собственика, си. Така че една от причините да имаме интерес към тази територия, именно този съхранен от към площи, как да кажа, неувредена територия. Това, което мога да ви кажа, е, че след като една територия е включена в устройствения план на града за застрояване, неизбежната и съдба е това да се случи. Тя не случайно се включва, защото тя е органическия част от него.
Така че дали ние щяхме да бъдем тези, които да извършат тази урбанизация или друг тип инвеститори, не е въпрос на дали, а кой. Ние лично се отнасяме много отговорно към тази задача и искаме да се, как да кажа, да се възползваме от факта, че имаме тази възможност, за да покажем един друг стандарт да се случват подобни неща, който е невъзможен при едни вече усвоени територии, в което е парцелирана собствеността и раздробена на малки терени от по 500, 600, 800 квадратни метра, без никаква улична мрежа, без никакво съблюдаване с строителни линии и нещо подобно. Всички от нас може би са били по света и сте виждали, че голяма част от тези крайградски зони са предварително добре планирани и тогава застроявани, докато за мое съжаление, аз съм родом от Варна, наверно 10 години не живея вече тук, постоянно. Това не се случи за територията нито на Траката, нито на Евсиноград, нито на който и да било от тези райони. Така че от тази гледна точка това е причината да ние да проявяваме интерес към тази територия. Аз бих допълнил пак една такава мисъл. В източното градоустройство има предвид далечния изток, там Япония, Сингапур, Тайван, вече напоследък и така нататък. Има едно понятие, което се казва градска акупунктура. Тъй като по принцип източния менталитет и философия приема града за живо същество, което се развива и което балансира и само стихийно уравновесява, да се каже, различните си функции. При това този процес никакъв случай не е лишен от планиране. И това планиране, което се осъществява в този източен регион на света, е доста по-различно от твърдото планиране, което се осъществява в западните страни, в западните култури. Там се приема, че една точка, или там система от точки, върху които се прилага активно устройствено внимание, се правят еталонни проекти, започва да действа като акупунктура върху живото тяло и тези локални възпалителни процеси събуждат живителните сили на целия организъм. До голяма степен целта на плана Варна Скай, на остър планиран Варна Скай, е точно такава. На практика да създаде една такава точка на еталонна еволюция и движение, фазово движение по освояване на територията с оглед и околните територии да получат нов статут и динамичен тласък за развитие, да привлекат вниманието на бизнеса, да привлекат инвестиционни потоци към тази зона, но и да послужат за еталон за подобни акупунктурни проекти, които биха могли на различни участъци от Варна и на всеки един друг град да активират, местните сили с оглед уравновесяване на системите в цялото тяло на града. Един последен въпрос имам. Бихте ли казали кой ще инвестира физически в изграждането на този парк и в обслужващата зона, след като архитект Станишев каза, че тя ще бъде преди всичко с общинско значение? Ами аз отговорих на този въпрос. Ние сме поели ангажимент и сме декларирали такъв, по-точно казано, пред общинската администрация, която в интерес на истината всички позитивни такива идеи и предложения, които сме дали, възприема изключително добронамерено според мен. Та ние сме поели ангажимент и сме декларирали готовността си да инвестираме в изграждането и проектирането на този парк, като
чисто формалния начин, по който това би могло да се случи, е да дарим изграждането на община Варна. Така че Alpha 1 Security се поела такъв ангажимент. По отношение на зоната за обществено обслужване, нямаме такива ангажименти, но аз като човек, който вече 30 години се занимавам с предприемачество, мога да ви гарантирам, че ще се намерят достатъчно много инвеститори, по-скоро микроинвеститори. Ние имаме някаква програма да работим с такъв тип предприемачи, които да наситят тази територия, отредена за обществено обслужване, с обекти, които смятат, че могат да бъдат стопански живи при потреблението, което има в района, а то, знаете, никак не е малко. Значи, това е район, в който живеят сравнително платежоспособни семейства и фамилии. Така че нашата роля е единствено да по някакъв начин да ги подпомогнем в това да се случат подобни инвестиции. Териториите там са частни. Те първо предстои да бъдат сегментирани по различните функции, но аз вярвам, че когато утвърден предприемач, да кажем, в сферата на дали магазини, дали кафенета, дали химически чистене, оцени потенциала на мястото, там ще има добър инвестиционен интерес. Но ние само помагаме на този, който проявява желание да работи, и нямаме нито специализация, нито амбиции в тази посока. Извинете, но времето напредна малко. Аз мен ме чакат един ангажимент вече на 20 минути. А ако имате още въпроси, аз съм готов да остана, но просто да знам каква е ситуацията, за да предупредя хората. Аз имам още малко време, Георги, така че ако не възразяват колегите... Ами ние ви благодарим. Хубаво ден, Георги. Така че мога да те заместя, ако с нещо мога. Както разбирам, няма повече въпроси. Надяваме се да сме отговорили на всички въпроси. Благодарим ви за отделеното време и ако възникват допълнителни, можете да се свържете с нас. И ние благодариме. Поздрави и прекрасен ден ви желаме. Хубав ден на всички. Благодаря на всички. Хубав ден и от мен. Благодаря ви.